Трихограма за зеле срещу зелеви нощенки, бели зелеви пеперуди и други вредители от разред Лепидоптера. Съдържа 2 вида трихограма. Трихограма брасика и трихограма еванесценс. Разходната норма се определя според големината на растенията, според нападението и външните температури. При слабо нападение 20 кутийки на декар, при средно нападение 25 кутийки на декар, а при силно нападение 30 кутийки на декар. Закача се в близост на колче до растенията, без да се отварят кутийките, и когато започнат да се излюпват, те се излизат сами от отворчетата и започват да стърсят яйца на неприятели, за да ги опаразитяват. Третира се 2-3 пъти през сезона, при необходимост и повече пъти.